Здравейте! Оказа се доста интересно да обикаляш тези къщи. Аз тъкмо зачудих колегата Кристиан защо обикаля толкова често и заснема такива имоти. Тази седмица имахме късмета да разгледаме това място, което виждате. Това е къща с двор, село Опанец. Малко симпатична къща, няма си баня и туалет, не има лятна баня, но собственика и самата къща и това, което виждате в момента, тези асми, се оказаха много интересни с техните технологии. И всъщност разбрах, че тези асми се натягат през различните температурни сезони. Тук открихме едни кокошчици и петел, които сами се отглеждат, кажи речи. Тази дупчица има механизъм, който ги затваря вечер, затваря сутрин, пуска им храна, вода, напоява ги. Има много интересни алармени системи, ток, управление на летния бойлер, който ако не му стига слънцето може да се дотопли с ток, алеи, навсякъде изведена вода. И това всичкото се поддържа в момента. Ето това са оттегачите на асмата, които са монтирани от човека. Това са релета за бойлера. И всъщност това всичко се поддържа от един 82 годишен мъж. Много неща ни разказа за селото, за героите, за кой е кръстена улицата, но беше един много приятен и интересен оглед. Къщичката е от 2 стаи, още нямаме цена. Евентуално ще уточним как и кога ще се продава, но така като едно интересно видео за мен, да го споделя с вас. Казвам се Ангел Иванов и представлявам фирма Андромед недвижими имоти Плевен. За тези, които ни познават, надявам се това клипче и тези интересни неща, които срещнахме тук, да са полезни за някой от вас. Не знаех, че е такъв тип имот, с толкова автоматизации може да ги измисли един възрастен човек и с такова желание да ги разказва и да ги обяснява. Но ето, че винаги може да научиш нещо ново. Самата къща си е с 2 стаички, 2 възрастни, бабата се счупи в крака, за съжаление, и се налага да се продава. Нямат сили вече хората.